не съм понасил в черна коса и живея в 15-ти апартамент. Така, здравейте хора, днес съм с вашата любима Мирела Лилова, която не се е показва на бял свят много дълго време и днес отново е под светлините на прожекторите. Точно така, обаче когато се пусне камерата, аз отново се завръщам към света. Точно така. Отзад е и нашата публика, тъй като играта... Пласкайте, пласкайте! Мъчи, Салвия, Мони Бонева и Ачо... Ачо. Ачо, просто Ачо. Днес ще снимаме, най-след и за мой канал, това нещо, дето толкова време го отлагам. What's in my mouth challenge, какво имам в устата си. Но аз съм много гадна. Тя е много гадна, но този път аз бях гаден. Постарах се да бъда гаден. Така че ще бъда спорена битка. Да, имаме си всеки от нас отбор, който ще аплодира другите. Ще аплодира нас. Мен ще ме аплодират Ачо и Мъци. Мирелка ще аплодират Салвия и Мони Бонева. Браво! Правилата на играта са много лесни, всеки днес е избрал по 4 предмета от цялата къща, която е много наопак из главата. Камък, ножица, хартия, 1, 2, 3. Аз съм. Да, я скъде работата. Дай, дай сега това. Добре. Започваме. Това е нещо от мивката, нали? Не. Е, знам, че от... Най-гъсното за накрая. Достане! Айде, поели го, дай! Чакай, не, чакай! Това е вини, хайде, лоди! Не! Нож! Какъв нож? Ай, нож! И такъв нож! Бое! Добре, върни ми го малко! Чи звука? Добре, нож, че рилата е 5 точки, дигай! Макет, бе, нож, че... Айде! Кой е това? Може ли? Да. Това е онуи нещото. Кое? Ами то! Пуме! Ред се. Какво? Безика ми го докосва! То не е чак толкова гнусно. Предавам се. Пръчка! Да! Пръчка! Това е магическата пръчка на Хари Потър, ако не искате да знаете. Ама, да кажа, бра! Още де, още де. Чакай сега, това нещо е заядене, много е вкусно. Трябва да го издадеш. Не, първо ще се го докосна до устата. Ема, не можеш да в черпака. Имаш ама да усечи вкуса, просто малко. Чакай! Следи устичката, не гледай. Мирише на спарено! Бе, това е заядене. Боли? Не! Сминдух! Не! Има поправка сминдух на нас! Предаваш ли се? Да. Кафе. Това беше вкусно! Е, имаш 2-3 скилирски червен пипер. 2-3 скилирски червен пипер? Скили! Така, първо така. Не, за... Значи, при всичко това нещо, дайте ли какво правя? Тест за бременност! Тампон! Не. Поне. Ама отвори с устата. Чакай да... Аааа, съм бръсначка! Такова нещо я използвам да се бръсна. Само да ти кажа, че е използвана няколко пъти, така че... Тя е капачка, бе. Да, се случва.
последен! Какво е това, бре? Какво идея, Найдо? Какво има косъм? Е, не знай къде е, закъпи го. Четка, ама за какво? Не, четка зад паркета, за това, за килима. Знам какво е, не беше добри парад отгоре. Да. Ио! Браво! Така, ако искаш, трябва да си отвориш много широко устата. Не. Първо ще десна от тебе, само ще ми го докосваш. Честни! Не са малко надолу, обичаш да ни виждаш. Така, започваме. Вече сме напълно готови. Ще имам мафти. Да, навиди са, навиди са! Що така виждаш? Яде са между другото. Прекоска! Как? Как? Това е масло! Значи ви сега, това не е нищо, кой знае. Ама просто женска кръв. Това не е кръв. Това не е кръв. Чути да не го пита. Нищо кой да е какво. Това не е кръв. Стига, па завършвай. Не е кръв, нали? Не, естествено. Е чиста, нали? Е, са. Добре, хора, това беше клипа за днес. Ако ви е харесала гносоцията, която събрахме в устите, дайте си палците и на краката, защото това заслужава. Абонирайте се за моя канал. Долу последно ще има линковете към всички клипове, които ще снимаме за напред в нейния канал, в този на Мъци. Абонирайте се за тях, вижте ги, харесайте ги. Коментирайте, споделете и ме последвайте във всички социални мрежи, които са долу в описанието. Чао!